И така ред е на танцовия ансамбъл Хасково с главен художествен ръководител и хореограф Ана Димитрова. Ансамбъл Хасково на 35 години. Честито! Тракийска ръченица. Иха! Танцов ансамбъл Хасково, уважаеми зрители, и госпожа Ана Димитрова, главен художествен ръководител и хореограф. Поздравления, госпожо Димитрова, не само за юбилея, 35 годишен юбилей, не са малко тези години, но и за ентусиазма на вашите възпитаници, на чудесните млади танцори, който и така и на мен ми се предаде, дето не умея хич да танцувам, ми се искаше да скоча, което много рядко ми се случва. Така, от 1977 година е създаден танцов ансамбъл Хасково. При вас танцуват деца от 5 годишна възраст нагоре и сега имате може би повече от 200 деца. Сега вече имаме над 265 деца, които ги показахме на юбилейния концерт тази година. Началото започна 70-те години, когато се събра първата група
около мен, така да се учат на народни танци. На тях много им хареса. Постепенно се заразиха така покрай тях и други деца. Групата се увеличи и в началото на 1 декември 1977 година решихме това да бъде ансамбъл Хасково. И вече не е само ансамбъл, а би казал една школа, защото цели поколения са минали през ансамбъла. Вече първите танцори на ансамбъла водят своите деца. При вас. Второ поколение, да, обучаваме. Разбрах, че родителите също продължават да танцуват в танцови клубове, пак към вашия ансамбъл. Точно така. Те не се стърпяха родителите и на тях им се играе, тъй като са играли когато са били колкото своите деца. И сега образувахме клуб заради тях и с голямо желание идват. И многоброен е клуба. Търсенията са свързани не само с тракийския танцов фолклор, и може би с танци от цяла България, така ли е? Разбира се, Знам, че не се ограничавате. Всъщност играем танци от всички етнографски области, даже и сега ще покажем и шопски, и тракийски танц, току-що показахме. След това едно надиграване, което е малко северняшко. Стараем се репертуара да бъде разнообразен и богат и да е интересен на публиката. Много награди имате. 48 златни отличия. Как става тая работа? Това са не само наши и международни отличия. И 48 златни и 3 сребърни. Представителен ансамбъл сме на България от 1984 година, а миналата година завоювахме и званието представителен ансамбъл на ЦИОФ, които са към Световния съюз за фолклор, към ЮНЕСКО. Браво, поздравления! Благодаря. Още веднъж поздравления за това, което правите, за силата на традицията, която предавате на тези прекрасни млади хора. Споменахте шопския танц, хайде да го видим сега.
Така хубаво се говориха Даниел и госпожа Димитрова. Мен обаче ме интересува мнението на младите, на танцорите. Представи ни се, миличка. Стела. На колко години си? На 9. От колко години танцуваш? От 2. А кой те доведе? Мама. Мама. Повече време за танци или за компютъра отделиш? За танците. Добре. Как се казваш? Иван. От колко години танцуваш? От 2. От 2 години? Да. Кой ти е любимия танц? Ами... детски пролетни игри. Добре. Ти да ни се Пламена. Танцувам от 6 години и мама ме доведе. Тя преди е танцувала в ансамбъла. Ето за това, което говори госпожа Димитрова, наследственото, Да. приемственото. Добре, защо народни танци, а не модерни, да речем? Народните танци съхраняват един вид изкуството на България и това, което е красивото, което показва всъщност България. Добре, благодаря ти, да ни се представиш. Аз съм Георги. От колко години танцуваш, Георги? 12. 12 години. Да. Ти си направо ветеран. Не още. Играл съм всякакъв вид танци, но това, което можеш да изпиташ докато играеш народните танци, не може да се изпита другаде. Твоите връстници как възприемат това, че танцуваш български танци? Много ми се радват, между другото. Много, наистина, доста им хареса последния юбилей, когато беше 35 годишната, когато се представихме. Наистина прекрасно. Аз съм Нели, играя от 8 години в ансамбъла. Страшно много ми харесва, защото има страшно много разнообразни и хубави танци. В повечето даже съм солистка. И... Това е хубаво, добре. Завързат ли се приятелства? Имаш ли гаджета тук от танцорите? Имала ли си? От танцорите, да, ама вече сме си само приятели и колеги. Добре, благодаря ти. Да ни се представиш и ти. Аз съм Диана, играя от 6 години. Много ми харесват народните танци, защото се играят много различни неща и много ходиме по турнета, много ни канят, имаме много изяви и в България също. Добре. И много е разнообразно и можеш да се запознаваш с други ансамбли и така. Много хубаво казано и все пак повече време за танците ли отделяш, повече за училището? Не, за танци най-много, на второ място компютъра? училището. На него не стоя. Добре, благодаря ти. И само и ти да ни се представиш. Бояна, танцувам от 8 години в ансамбъла. Любимо хоро, любим танц, кой те доведе? Ами всичко ми харесва. Записах се по мое желание, защото видях една обява и ме заинтересова. Мислиш ли да продължиш да се занимаваш с танци, да станеш професионална танцорка? Ами нямам такова намерение. Добре, пожелавам ти каквото и да си избереш. И така, уважаеми зрители, сега предстои едно надиграване.
Уважаеми зрители, има една много красива стара българска песен от македонския край. Биляна платно белеше, която възпява красотата на българското Охридско езеро и красотата на българката Биляна. И която е била база за много интерпретации, включително и танцови. Това предстои да видите, една танцова интерпретация върху песента Биляна платно белеше. И какъв по-красив финал за иденашенската музика. Ние си имаме до нас една много красива Биляна. Биляна с много хубави танцов ансамбъл Хасково, която също ще се включи в този прекрасен финал.